Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим едно изцеление на нашия род и то е много необходимо, тъй като съдбата на нашите предци влияе върху нас. И искаме или не искаме, рода си има своето въздействие, като ние повтаряме съдбите на всички предци. На положителните и отрицателните. Отрицателните са тези души, които са нарушили по някакъв начин законите на Вселената, имали са нещастен живот и са останали като неупокоени души в рода. И най-вече ние изживяваме тяхната съдба, тъй като те нямат тела, те не могат да се освободят, те искат да отидат към светлината и да продължат своето развитие, но не могат. И затова използват нашите тела и ние повтаряме техните съдби. И поради тази причина наша задача е да упокоим и да изчистим рода, за да можем да активираме позитивните корени на този род и да можем да живеем щастливо, без да повтаряме, без да страдаме за неща, които не сме заслужили. Също така в новите времена, сега в новата ера, когато се възражда богинята, настъпва ерата на матриархата, когато женските енергии и шакти ще бъдат в пълна сила и наша задача като жени е да се събудим, като мъжко и женско начало има във всеки един от нас. Този ритуал е подходящ и за мъже и за жени, като ще изцеляваме и мъжката и женската си половинка и ще образуваме, ще съединяваме в едно цяло. И тъй като си има правила в общуването между мъжете и жените, много е важно ние като жени да бъдем чисти, цялостни, да си овладеем енергията, да си овладеем и да си върнем съдбата, тъй като жената е създадена като берегиня, като пазителка и хранителка на домашното огнище. Тя пречиства всички. Тя пречиства мъжа си, тя пречиства децата си. Със своята енергия тя защитава. И за да бъдете успешни в любовта, то вие трябва да имате силна енергетика, да имате способност да преработвате този негатив, като жената спуска негатива в земята. И ако тя има блокажи по своята структура, тя не може да преработи негатива, който мъжа й дава. В влизането в любовни отношения с противоположния пол, мъжа си изхвърля негатива върху жената и ако тя е затлачена и замърсена енергийно и не може да преработи този негатив, връзката замръзва и се блокира. И мъжа губи интерес към вас. Това е езотеричният и родов фактор. И мъжът е привлечен само от жена, която може да го пречиства, да преработва енергията, да даде импулс и за неговия род. И затова не е важно как изглеждате, а е важно каква ви е енергетиката. И сега ние ще започнем да изчистваме точно това, като примахваме голяма част от негатива в рода. Този ритуал е нужно да се гледа осъзнато 9 дена, тъй като вътре ще има изчистване на лъжливи контракти. Лъжливите контракти се създават, когато нашите предци са нарушавали вселенските закони, влизали са в любовни триъгълници, изневерявали са, предавали са половинките си и са нарушавали законът на любовта и договора между мъжете и жените. И за да може по-бързо да откупим своя род, е хубаво да запалвате и една голяма свещ, която да гори в чест на рода, да се пречиства и да бъде като портал към висшите измерения за неупокоените души. По-бързо ще се случи, когато имате голяма свещ. Аз ви препоръчвам да си вземете такава огнеупорна, каквато използвам в руническите чистки, тъй като това създава безопасност от пожари. И сега започваме. Аз съм активирала предварително всички канали. Започваме да изчистваме моята родова матрица на любовта и на личните граници
както и матрицата на всички, които ме слушат, и стартираме. Изчистваме пространството на матрицата от клюкари, сплетници, интриганти. Възстановяваме личната реализация и личния успех и личните доходи. Всеки стига точно до там, докъдето ние му позволим. Изчистваме нашата матрица от партньори, които са ревниви, недоверчиви и се занимават да ни следят. Такива ситуации, в които той, например, приключва отношения с вас, за да ви види дали ще отидете при друг, пише ви от фалшиви профили, кара приятели да ви свалят, за да види дали ще клъвнете и прочее. Изчистваме вашата матрица, изчистваме матрицата на рода от насилници, физически, психически, емоционални, ментални и сексуални, като тук казвате своите имена, имената на всичките си близки, които са живи, и на своя любим, без значение дали сте в брак или не. Много е важно, ако имате деца от даден мъж и не сте вече заедно, да казвате и неговото име, тъй като вие сте принадлежали на този род, кръвно сте свързвани с децата и продължавате да пречиствате конкретния мъж, който пък влияе негативно и на вашите деца. Затова тук свободно си казвайте имената на любимите, а ако това е вашия партньор, тя връзката ще се разгърне. И съответно, когато вие пречиствате партньора си, то той ще има интерес към вас, тъй като закона на еволюцията води душите една към друга. Там, където няма еволюция, няма предизвикателство, няма интерес. Това важи за всички, без значение какъв ви е пола. И после е хубаво този ритуал да го гледате след 9 дена, в които сте го гледали осъзнато и сте казвали имената на всичките си живи близки. Да го включите в плейлистата и да гледате неосъзнато, тъй като негатива е страшно много, сега времената са различни и вижте сили искат да се пречистим, защото минаваме през портала на прехода и се готвим за новата ера и само тези родове, които се пречистят, те ще оцелеят и ще продължат нататък. Другите, които останат в ниските измерения, ще продължат да съществуват в тъмните светове, тъй като сега ще се отдели пространството и който иска да продължи нагоре, необходимо да се пречисти, а там в нишите светове ще се стои, докато Вселената не завърти отново своя ход на кръговрата и не навлезе отново в нишите пространства, в които беше. Това може да са стотици хиляди години, от което никак не е приятно да останете в нишите измерения. И така продължаваме. Изчистваме матрицата от змийски език, когато има скандали, си говорите глупости и се кълнете и обиждате. Изчистваме вашата матрица от партньори, които ги манипулират срещу вас. Възстановява се матрицата на сериозните партньори, които искат сериозни отношения. Възстановява се матрицата на достойния мъж и на достойната жена. Възстановява се вашата хармония с Вселената. Изчистваме матрицата от страхливци. Изчистваме матрицата от гледането на болни хора, както и от ситуацията, когато вие се разболявате и вас се налага да ви гледат на стари години. Изчистваме матрицата от всички травми, които са се случили във военно положение, от убийства, от страх, от нападения, от войни, от нещастия, както и от убийството на половинки, на близки хора.
И също така, вие не сте военец да се третирате като войник толкова строго, и също така изчистваме състоянието, в което човек нон-стоп е на стража, тъй като очаква да му се случват лоши неща. Изчистваме матрицата от партньори, които пригъват своя партньор и са властни и командват и унищожават партньора си. Възстановява се матрицата на достойните отношения, когато двамата партньори са приятели и си помагат един на друг. И всичко е разпределено 50 на 50. Не матриархат, премахва се матриархата, патриархата, децентризма. Възстановява се структурата на партньорството Бог-богиня. Възстановява се имотното състояние на рода, както и възможността да имате високи доходи и да привличате партньори, които също са имотни. Възстановява се личното пространство с добрите приятели, където вие сте независими и можете да прекарвате спокойно времето си, без да се обсебвате от вашия партньор. Изчистваме пространството ви от хора, които посегателстват над вашите вещи, нарушават личното ви пространство, както и такива хора, които влизат във вашия дом, за да ви откраднат нещо или да ви вкарат някоя мизерийка, да ви повредят или да ви напръскат и да ви направят магия. Както и от всякакви кражби и загуба на имущество се унищожава. Унищожава се програмата самотна майка. Унищожава се програмата, когато човек иска да привлича вниманието на околните, както и се примахва състоянието, в което на човек е важно какво мислят околните за него. Възстановява се връзката с Висшия аз, където вие можете да разбирате какво искате и да следвате нуждите на своя Висш аз и на своята душа. Примахва се фалшивите приятели, завистници, конкурентите и сплетниците и лицемерите. Възстановяват се вашите таланти и хобита на целия род, вашите на целия род. Примахват се партньори, които ви смачкват и унищожават вашите мечти, както и ви принуждават да се отказвате от мечтите си, както и вашата способност да жертвате себе си в името на любовта на други хора. Възстановяват се здравите корени на рода до точката, в която рода е бил в перфектно състояние. И вие черпите вече сила от там. Възстановява се и връзките с пазителя и пазителката на рода. Примахват се всички програми на смърт и всички стресове от смърт, които сте преживели и травми. Програмите черна вдовица, черен вдовец, загуба на деца, всякаква смърт и нещастия се примахват и се изцеляват от стреса, който сте преживели. Изчиствате се от такива отношения, без значение дали са приятелски или любовни, след които сте разбити, направо сте за психоаналитик, както и се изчиства рода от всякакви психически заболявания и отклонения. Изравнява се матрицата на съзнанието и се примахват всички същества, които са отговорни за подобни състояния. Възстановяват се личните ви граници, когато вие спирате да вършите работата на другите хора, занимавате се само с себе си, не позволявате да ви експлоатират и използват. Възстановява се матрицата на щастливото семейство, възстановява се връзката ви с вашето аз и вашето достоинство, изцелява се висшето аз и всички сърдечни травми, които сте получили, шокове, изчистват се пространството от невръстеници, възстановява се правилната позиция на партньорството, което е 11, Богът и богинята в равноправни отношения, хармонични и уважителни. Възстановяват се правилните партньорски отношения, където жената е вдъхновение, мъжа е действие. Възстановява се страстните и романтични отношения,
Изчиства се пространството от такива невръстеници, които въртят номера, не поемат отговорност и после наблюдават ефекта на своето поведение, като привличат внимание всячески. Страх ви е, че ще останете сами, няма да останете сами, примахвате всички печати на самота, както и програми на самота и безбрачие. Вие от самото начало виждате, че партньора не е за вас или конкретни хора не са за вас, прави ви създаваме алергия и непоносимост към неподходящи партньорства в любовта и в приятелските отношения. Изчиства се програмата от триъгълници, където жената е между двама мъже. Изчистват се всички унижения, които сте преживели във всички минали животи по рода и сегашния живот. Изчиства се пространството от партньор, който е използвач, измамник и манипулатор и лъжец. Изчистват се всички религиозни фанатизми в рода, както и се примахват всички егрегориални програми и паразити, както и се изчистват всякакви сектантски програми и склонност към влизане, към отдаване на религиозен фанатизъм, както от партньори, които считат себе си за Бог и изискват от вас едва ли не да му се кланят, и както смятат, че целият свят им е длъжен. Изчистваме програмата децентризъм, където детето е най-важното и тук са хора, които вече цял живот са ги гледали родителите като писано яйчеце, жертвали са своите животи за детето и после то е най-важното нещо. Както и вас ви изчиствам от подобни програми, тъй като всяка душа има свой път и еволюция. Изчистваме ви от програми за плен, страх от отнемане от свобода, страх от обвързване, както и от ситуациите вързани ръце, когато ви оставят при свършени фактове, както и зависимост финансова, емоционална, материална към партньор. Възстановява се личното ви пространство, когато вие сте самодостатъчни и дори търсите моменти, в които да прекарвате сами със себе си и се наслаждавате на собствената си компания. Изчистваме от партньорски отношения, които са под контрола на други хора. От партньори, които не са самостоятелни, както и вие да не станете такива досадни родители. Изчистваме матрицата от партньори, които са паразити, живеят на чуж гръб и имат вредни навици, не работят. И също така ви изчистваме от такива деца. Изчистваме ви от такива отношения, в които се налага да се превъзпитавате и да си карате и да си контролирате. Възстановява се женската сила на рода, вашата и на рода. Възстановява се мира и хармонията с самите вас. Изчиства се пространството ви от хора, които нарушават вашето лично пространство. Когато тръгнете някъде и всички откачалници сядат до вас, за да ви досаждат, както ви изчистваме и вие да не нарушавате чуждите граници. Възстановяват се правилната дистанция между вас и другите хора. Изчистват се от матрицата отношения, в които няма любов и партньорите са свързани само заради деца, имущество или обществено мнение. Възстановяват се правилните отношения между партньорите, където двамата съществуват хармонично, уважават се, приятели са, не се обсебват и никой не пречи на другия да съществува и има доверие и вярност във връзката. Изчистваме ви от партньори, с които ушким имате партньор, но всъщност нямате, защото сами ви се налага да решавате абсолютно всичко. Възстановява се хармонията с Вселената, с рода, с висшите сили. И зараствате успешно.
Изчиства се пространството ви от партньори, които си мислят, че вие сте къкринското ханче и могат да си тръгват и да се появяват в живота ви, когато си поискате, както и от роднини приятели, които ви се натрисат по всяко време на гости, нарушават личното ви пространство. Изчистваме ви от партньори, за които всичко друго е по-важно от вас и ви оставят по всяко време като последна дупка на кавала и пренебрегват вашето мнение и нужди в името на други хора. Това може да са майка му, деца от бивши партньори, приятели, както изчистваме и вас от състоянието, в което вие сте на разположение по всяко време за всички. Изчистват се кармичните отношения, където с теб лошо, но без теб още по-лошо. Изчистват се всички отношения, в които единият партньор е безотговорен и непрекъснато прехвърля отговорността и вината върху другия. Изчистват се отношения, в които вашия партньор е пасивен, не знае какво иска, едва ли не с пистолет до главата, трябва да го принуждаваме към взимане на решения. Изчистват се проблемите между поколенията, между деца и родители. Изчиствате се от всички травми, които сте получили в детството, когато вашите родители прекалено много са изисквали от вас, както се изчиствате и вие да не бъдете такива родители. Възстановяват се вашите граници, когато вие се учите да отстоявате себе си, когато сте в взаимодействие с други хора и да не бъдете потърпевши и ощетени. Възстановяват се вашите лични граници. Възстановява се хармонията и разбирателството в рода. Примахват се всички трети лица, в които някой решава, че вие с вашия партньор не трябва да сте заедно, идва и ви разделя. Това може да е майка, приятел, сестра, роднина, въобще трето лице, което разрушава връзката. И ви правим тотално алергични към неподходящи партньорства и хора, които не са за вас. Изчиства се матрицата от партньорски отношения, в които се налага да прекъснете отношенията, защото партньора не ви уважава и не желая да се променя. Изчиствате се от такива партньори, които си мислят, че вие сте неговия родител и започва да ви прави напук, както от такива деца. От трето лице във вашите отношения се изчиства, когато другите хора са много любопитни, пъхат си носа във вашите работи, както и от всякакви крадници на лични отношения. Установяват се романтичните и хармонични отношения с сериозни и обичливи партньори. Учите се да изказвате своето мнение и своите желания. Мъжът се интересува от жената, когато тя не се интересува особено от него и е съсредоточена върху себе си. И се стреми да се образова и да израства. Възстановява се истинската споделена любов, където жената е вдъхновението, мъжът е действието. И мъжът е завоевател. Както виждате, тук е показано, че жената е в пасивно състояние, а мъжът е в активно. Освобождавате се от всички неупокоени души в рода, изцелява се кармата. Изчиствате се от болести в семейството, където има болни деца, болни родители, както и партньори, които имат болни близки и ви въвличат и вие да участвате в гледането на тези болни хора, както и във вашето семейство от всякакви болести, страдания се изчиствате. Изчиствате се от всички травми, които сте получили в детството, от критики и когато са ви се карали, както се изчистват и програмите конфликт, вие да не сте такива кисели дъртаци, когато имате деца и внуци. Възстановява се правилната позиция на жената, когато жената е пасивна и мъжете се борят за нея и я ухажват. И се отключва и възстановява избора в партньорските отношения. А в мъжки план се възстановяват мъжете, които са амбициозни и са победители и умеят да изкарват много пари.
Изчистваме те се от партньори, които имат вредни навици, както и от вашите вредни навици ви изчистваме. От невъзможна любов изчистваме матрицата. От тази ситуация, когато ви имате партньор и сте правили всичко за него, прощавали сте, имало много компромиси и когато вече сте се отказали и сте продължили напред, партньора е готов на всичко за вас и вие му казвате: сори, ме изтърва влака, както от програмите на изпуснатите възможности. Отварят се очите, отваря се душата за изобилието на Вселената. Изчистват се вашите партньорски отношения от трети лица, както от партньор, който взима решенията не с вас, а с друг човек. Това може да е майка му, сестра му или приятели. Изчиствате се от ревност, любопитство и желание за контрол върху вашия приятел, както и от недоверие. Изчистват се всички имотни спорове и имуществени. Изцеляват се всички трагедии в рода и се прекъсват всички канали, през които тече негативна енергия и негативна карма към вас от нещастните съдби на вашите предци. Изцелява се женската и мъжката линия, като се свързвате само с силните души, с силните канали. Изчиствате се от програмата, когато всички ви сочат с пръст, и това е обществено унижение, загуба на обществено положение и позор, както от програмата Черната овца. От зависими отношения ви изчистваме. От партньори, които трябва да ги дундуркате. От партньори с огромно его, както се изцелява и вашето огромно его. От партньори, които ви отблъскват и не ви искат. И ви говорят, че не ви искат и ви унижават. От програмата Развод. От партньори без пари, както от всички програми на безпаричие се изцелявате. От всички неразбирателства с другите хора, когато изпадате в състояние в задъни на улица, карате се, не можете да се разберете един с друг. Както и от програмата, когато се опитвате да тълкувате поведението на другите, да разсъждавате вместо тях. Изчистваме ви от програмата, когато всички смятат, че с нещо сте им длъжни, или вие смятате, че с нещо сте длъжни на другите хора. Изчистваме ви от триъгълник, в който ви се налага да се борите за мъж с други жени. Това може да е майка му, сестра му, работата му или въобще борбата за мъж се изчиства и се примахва. Изчистват се от пространството ви лоша свикърва, лоша тъща, лоши началници, лоши колеги, както и лоши роднини на вашия партньор, както се изчиствате и вие от тази програма, защото тя е заразна, да не станете дъртоскапано свекървищи или тъщищи, или тъст или свекър. Възстановяват се правилните партньорски отношения, когато двамата партньори се хармонират активно и понеже любовта е движеща енергия, се възстановява енергообмен аз на теб, ти на мен. Изчистват се проблемите, които сте имали вие с вашите родители, както и от проблеми с вашите деца, когато цари неразбирателство, едните правят напук на другите. Изчистваме ви от програмата, където вие се превръщате в мамче на вашия партньор или в татенце и започвате да го обгрижвате и дундуркате. От партньори, които не могат да взимат решение да се справят с проблемите в живота и се носят по течението безотговорно. Мъжът е готов да угажда само на жена, която си знае цената и не се съгласява да бъде удобна и си има изисквания и претенции, тъй като женското искам разширява мъжкото мога. И ви изчистваме от желанието да задържате партньор на всяка цена, да се борите и да задържате неподходящи партньори, които не искат да бъдат с вас. И започваме да изчистваме отношения на матрицата от всякакви ситуации допълнителни. От излишни изисквания във връзката, скандали,
когато един изисква и превъзпитава други, а другия не може да насмогне. Изчистваме ви от пътя на страданието, когато израствате чрез страдания и мъки. Изчистваме ви от всякакви зависимости към други хора. Изчистваме ви от ситуациите, в които вашия партньор се затваря в себе си, почва да ви игнорира, пренебрегва и се отстранява от вас и не иска сериозни отношения, не можете да получите правилна близост. Изчистваме ви от вцепеняване, от стрес, както и когато връзката започне, вашия партньор стане прекалено пасивен и спре да се старае. От състоянието, в което, когато вашия партньор реши, че сте му в кърпа вързани и спира да ви цени и се отпуска и започва да се играе с вашето щастие. От инат. От егоизъм в партньорството. От гняв и скандали, когато двамата биснеят и се нагорбяват партньорите един друг. И от всякакви партньори, които са насилници. От всякакви програми на страдания изчистваме. От състоянието, в което се предизвиква разрив на връзката. От това, когато отношенията са бреме и единия партньор носи другия на гърба си. От програмите, когато вашия партньор се отрича от вас и спира да спазва своите обещания и ви лъжи, е безотговорен. Например, ви обещал, че ще се ожени за вас, а не го прави, или ви е казвал, че ви обича и сте имали планове, в един момент той ви заявява, че това не е вярно и нищо няма да се случи. Изчистваме всички същества, всички договори в рода с бесове, с тъмни сили, с демони и с същества и същности всякакви, които влияят негативно на вашите отношения, както и всякакво негативно кълдество, видество, магически, енергетически негатив, всякакви поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост и всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход се унищожават. Също така се изчиствате от всякакви проекции, които други хора, всякакви проекции от чужд и лош опит от преди. От програмата предателство и изневяра, от конкуренция между вас и партньора, както между вас и вашите близки, закривате всички магични войни във вашия род, които са вътрешни, както и закриваме всички магични войни, които са външни, магични и енергийни. Когато привличате партньори с същите проблеми, които имате вие и не можете да ги решите, изчиствате се от всякакви страшни истории и се прекъсват връзките с страшните съдби на други хора, както и закриваме миналото и обезсушаваме всички същности от там. Закриваме и всички портали към астрала и към мъртвите. От желанието да притежавате друг човек на всяка цена и имате фикс идея, че той е край. От изоставянето, от неочакваното изоставяне от вашия партньор. Изчистваме от комплекси и страхове пред собствените ви недостатъци, както и от такива партньори, които са комплексари. Изчистваме всякакви зависимости в отношенията, материални, емоционални. Изчистваме всички дипови комплекси, където родителите са по-важни от партньора, както и всички децентристки, когато децата са по-важни от партньора. От разводи, раздели изчистваме.
Възстановява се правилния баланс между вас и вашия партньор, за да бъде аз на теб, ти на мен, а не да попадате само на партньори, които само взимат от вас, както и се учите вие да получавате. Изчиствате се от скука и застой. Примахват всички семейни клетви и договори, фалшиви, ние след малко ще ги унищожим. Когато се принасят чужди проблеми и живеете чужди съдби в рода, всички диасоциации, всички мъртви зони и застой, примахват всички негативни семейни модели, желанието да бъдете особени и от това желание мачкате другите, като им създавате всякакви проблеми, ги тероризирате, както от такива партньори, които на ваш гръб искат да се чувстват особени. Когато вас ви отричат и не ви приемат като жена и като любим човек и се държат лошо с вас и ви гонят, примахват всички ролеви игри, всичката борба за власт, неправилното сливане и поглъщане, обсебването между вас и вашия партньор. Всички кармични договори се примахват на страдания между вас и вашия партньор. Всички докомпенсации, когато ви имате желание да докомпенсирате отношенията. В отношенията се възстановява връзката, когато и двамата партньори са активни. Примахват всички саможертви, изцелявате се от всички травми, от всички агресии и насилие в рода, от живеенето в миналото, както и когато се променя миналото под собствена изгода в негативен план. Изчиствате се от всякакъв гняв и всякакви конфликти в матрицата. И когато вашия партньор или децата ви са в отбранителна позиция срещу вас. И сега ще унищожаваме договорите, които може да са сключени. Ще ви чета на руски, тъй като на български не са силни. Така, първо, контракт за вашето състояние. Отец, я призываю тебе в свидетели, прошу начать сканирование и обнуление всех моих ложных контрактов с представителями сумеречных зон, этих и смежных им миров. Прошу твоих корректоров просканировать все мои контракты и смежные им контракты, которые касаются всех моих эмоциональных состояний и настроений. Я призываю свидетелей помощников и кураторов этой матрицы и миров. Казвайте своите имена и имената на своите близки, любими хора. Я призываю свидетелей Матушку Богородицу и прошу у нее заступничества и помощи на пути утешения моего психоэмоционального состояния. Я призываю свидетелей ангелов, архангелей, печати и контрактов. Я призываю свидетелей всех, кто заинтересован в данном вопросе. Я прошу обнулить все ложные контракты, заключенные во сне, путем обмана и лжи, путем неправильного использования магии и творения. Прошу Тебя, Отец, гармонично восстановить все мои параметры и вводные относительно всех моих воплощений сейчас, здесь и сейчас, в каждой ячейке, в каждом опыте игры. Прошу не только за себя, но и за каждого спящего, не понимающего. Прошу дать каждому шанс и гармонично показать пути и способы обнуления контрактов с представителями сумеречных зон этих миров. Амин. Семейен лъжен контракт унищожаваме. Отец, я призываю в свидетели род человеческий и всех тех, кто имеет хоть какое-то отношение к всем моим контрактам, связан с родовыми и семейными отношениями, с отношениями с противоположным полом. Я призываю свидетелей всю светлую рать и ангелов. Я призываю свидетелей Матушку Богородицу и всех старейшин родов этого и смежных миров. Я прошу, Отец, чтобы твои корректоры просканировали все мои контракты и выявили все ложные из них,
которые мешают мне продвигаться дальше по пути роста и развития. Я прошу Тебя, Отец, обнулить все это, что было мною подписано в состоянии сна путем обмана и лжи, путем шантажа и насилия. Я прошу Тебя, Отец, гармонично восстановить баланс всем моим прежним отношениям в родах и семьях, которые были уже мною прожиты и отработаны ранее в прошлых воплощениях и других реальностях. Я прошу Тебя, Отец, вернуть мне право выбора, который Ты мне даровал с начала всех начал, которое мною было использовано при создании отношений и семей в данных и смежных им мирах. Я посылаю, Отец, на Твой суд всех тех, кто разными ухищренными принуждал меня к подписанию ложных контрактов и прошу для них осознания их ошибок и деяний. Я прошу, Отец, освободить всех существ, которые связаны контрактами, которые их охраняли и способствовали сохранению долгие века этих контрактов. Прошу отпустить их и даровать им свет и любовь. Я посылаю Тебе, Отец, мою благодарность за все пути, которые Ты для меня простроил и создал. Амин. И сега изчистваме родовите лъжливи контракти, които са сключвани, продължават и да казват имената на своите близки, докато аз чета разрушаването на договорите. Отец, я призываю Тебе свидетели и прошу обнулить все мои ложные контракты, зависшие на матричных уровнях и подуровнях матрицы и смежных ей миров. Я призываю Твоих корректоров и прошу их сканировать все обнуленные ложные истинные контракты. Я прошу Тебя призвать силой добра и силой света и гармонично начать исправление всех моих ситуаций и вопросов, относительно которых уже были произведены обнуления и корректировки, сканирование и продвижение этих обнулений по уровням матрицы. Я прошу завершить продвижение обнуленных контрактов, хранилища контрактов на всех уровнях и подуровнях матрицы и смежных ей миров. Я прошу Тебя, Отец, исцелить все мои ситуации и вопросы, которые уже обнуленные, и самым быстрым и гармоничным для всех образом исправить все ячейки моего бытия и смежных им временных отрезков и уровней, възприятия, опиты моей души и всех моих воплощений. Амин. Отец, я призываю свет, призываю тьму, я призываю все рода и всех, кто нас в залоги отдавал, кто отдавал потом всех в энергии тюрьмы. Прошу Тебя сканировать, обнулить все связи и долги, что отданы уже. Прошу Тебя, Отец, помочь все родовые ветви очищать светом и любовью род мой наполнять. Прошу за каждого, кто ведьма, кто колдун, кто предки, кто потомки, кто семья. Прошу Тебя, Отец, очисти связи, что энергии из тьмы несут. Молю Тебя, прости всех нас, деяния все наши. Верю я, что можно все исправить, гармонично род очистить и призвать судьбы все улучшения, сценарии очистит, жизнь всех потомков, даровать им чудо, счастье и везение. Прошу Тебя, Отец, позволь нам жизнь чудесную в любви и свете получать. Амин. И сега засилваме. Пълно изцеляване, освобождаване от всякакъв негатив на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот, на мен, на всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род. Пълно изцеление и освобождение от негатива. Изцеляват се освобождават всички неупокоени души, отваря се портал и се извършва преход. През този портал всички неупокоени души ще напускат пространството и ще продължават своето развитие, ще вземат местата, които им се полагат и се възстановява матрицата на тяхната съдба. Изцеляват се и се освобождават всички неупокоени души, които са абортирани или са загинали насилствено. Възстановява се матрицата на тяхната душа и продължават развитието си навън, както се освобождават и всички самоубийци. И се изцеляват и продължават развитието си нататък
всичката негативна енергия, която съм създала аз, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, където сме навредили, където и да било, във всички минали животи, по рода и сегашния живот, се събира, пречиства се и се връща обратно. Пречиства се и се придава за преработка на висшите сили като откуп. На мен, на всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род. Като всичката тази негативна енергия ще служи за благото на Вселената, за всички хора и ще се връща тук при нас обратно в положителни потоци на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. Всички негативи, всичкото негативно кълдасво, видасло, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, се придават заедно с всичките врагове, които се намерят в моето пространство, пространството на всички, които ме слушат, в пространството на моите близки и техните близки, в моя род и техния род, на Висшия съд на справедливостта, за обнуление и за обратка и при възпитание. Закриват всички портали към астрала, към мъртвите, всички портали на черна магия, на черна кълдасво и магии. Примахват се всички същества, същности, всички гробишни структури, дяволски, бисовски, адски, демонични. Извършва се пълен екзорсизъм, всички изцяло се освобождава от духа на злото, всички членове на моя род, както и всички членове на рода на всички, които ми слушат, влизат в каналите на екзорсизъм и започва примахване на всички суши, същности, всички бисове, всички демони, всякакви рептилии, ящерици, гущери, всякакви астрални, ментални същества, всякакви мороки, всички мороки и уморочки, самоуморочки, всичко се примахва и се унищожава и заминава в Висшия съд на справедливостта, където ще бъдат освободени тези същества и изпратени в световете, които им се полагат да живеят в мир, любов и процветание, за да продължат своето развитие по договорен с Вселената. Изцяло се освобождавам аз и мой род, както и всички, които ме слушат, и техния род с всичките ни близки от духа на злото, всички хора, които са лоши и нарушават законите на Вселената, се капсуловат, така че техните зли дела да не могат да се разпростират върху рода, влизат в програмата при възпитание, за да могат да се поправят и да си платят абсолютно всичко сами и влизат в каналите екзорсизъм, като се очистват, както и всички мои врагове, които се намерят в моето пространство, пространството на всички, които ме слушат. В моя род и техния род влизат в каналите на екзорсизма, като се освобождават от всякакви тъмни сили, всякакви същества и се лишават от способности, които са им дали тъмните сили. И нека каналите работят толкова дълго, колкото е необходимо, до пълното изцеляване, освобождаване от всякакъв негатив. Всичката негативна карма се изгаря и се трансформира и служи за благото на рода, за ремонта, за възстановяването. Възстановяват се потоците, както и всички емоции в този род, моите, на моите близки, на моя род, на всички, които ми слушат, на техните близки, на техния род, се събират и се придават на Вселената за преработка, също служи от откуп за връщане на благата, които се полагат на този род. Изцяло се възстановяват корените с силните предци и се анулират абсолютно всички лъжливи договори и контракти с тъмни сили, както и се възстановява правото на свободната воля на всеки един от нас. И каналите ще работят сега и завинаги до пълното изпълнение на поставената задача, до пълното възстановяване на щастливата материца на съдбата, на родовата душа и се възстановят изначалните структури на рода, както са създадени по божествен промисъл и идея.
Амин, амин, амин. Благодарим. А върху рода се поставя защита. Защитата на Висшия маг и на Целителя, защитата на бойния маг, както на висшите сили, на ангелите и архангелите, печата на закона и всяко посегателство срещу мен, моя род, моите близки и моите любими хора и всички, които ме слушат, техните любими хора, техните близки, техния род се наказва с отнемане на блага, права и способности за толкова време, колкото висшите сили преценят и веднага се изплащат компенсации под формата на блага, както и всички врагове, които са крали нашите блага, ни ги връщат с компенсации, примахват всички крадници, всички стяги, копири, всички закълцовки се примахват, всички замки, всички защити върху черномагичните работи, всичко се предава в Висшия съд на справедливостта за освобождение и разглеждане. И ни се изплащат абсолютно всички компенсации за всички вреди, които са ни нанесли и за всички страдания. И защитата остава сега и завинаги, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим и във всички бъдещи поколения на нашия род. Амин, амин, амин. Благодарим. Това беше от мен, приятели. До нови срещи. Много успех на всички. Чао, чао!